Здравейте, това е Фенко. Днес предаването ще видите какво вълнуваше звездите на Фен ТВ, социалните мрежи през изминалата седмица. Въпросът, който ви зададохме, беше как се казва последната песен на Софи Маринова, която върви в ефира на Фен ТВ. Разбира се, верният отговор е «По тебе полудях». А сега е време да разберем и кой е печелившия. Човека ще спечели новият албум на Тони Стораро «Живея само за теб». Време е да видим кой печели. Алекс, време е за томбулата. Алекс! Алекс! Време е за... Време да изтеглим. Да, и мисля, че ти имаш тази чест. И печеливши тази седмица... Две лищчета. Мисля, че аз трябва да го прочета. Човека се казва Венцислав Емилов Атанасов. Честито! Аз мисля, че е време да лайкнем, да шернем и да послушаме малко хубава музика. Какво ще кажеш? Да. Хайде! Хайде! Вижте тази. Пусним нещо по-хубаво на тези тук. В края на миналата година читателите на музикалния портал Signal.bg гласуваха и определиха номинациите за наградата Folk Idol на 2014 година. Сред номинираните са и звездите на Фен ТВ, Алисия и Тони Стораро. Ако им симпатизираш, можеш да ги подкрепиш. Гласуването за големия победител все още тече. И Славена се похвали с номинацията си от македонския портал Estrada World за личност на 2014 година. А сред имената на големите балкански звезди се открояват и тези на Теодора и Емануела. Ирена и Александър споделиха снимка в страниците си във Facebook, от която е видно, че са отпразнували заедно нова година. Може да са решили да гледат новогодишната програма на Фен ТВ заедно. А дали пък не са умували върху идеята за съвместно парче? Май само времето ще покаже каква е истината. Нова година започна доста студено. Доста хора се поразболяха. Сред тях беше и Гергана Димова. Търся от тебе следа, стъпвам по ледна дъга, искам да открия твоя искра. Абе, като я слушам как пее, никак болна не ми се струва. Браво, Гери! Тони Стораро пък започна новата година не с настинка, а с песен. И то нова. От Диапазон Рекърдс ни споделиха, че парчето ще е динамично, купунджийско и явно отново ще се хареса на всички, които обича да се забавляват. От тази снимка личи, че Васил Найденов май е харесал. Не знам, аз ще чакам да я чуя, а още повече и да я видя с клип в ефира на Фен ТВ. Около нова година нашите звезди са станали доста предизвикателни във Фейсбук. Гледай какви снимки си пуснаха Пламена и Азис. За Азис не знам, но Пламена я видях доста отблизо. Тази седмица ми беше на гости в зад кулисите и ще ти издам, че нашия разговор продължава с Милер, с когото ще представят новото парче «Върни се». Наско Терзиев записа специален поздрав към всички роми, които на 14 януари отбелязаха новата година. Изпълнителят на Диапазон Рекърдс изсвири и изпя една от най-популярните песни – «Василица», която се свързва с големия празник Банго Васил. Кристина бе специален гост на концерт, организиран от Министерството на културата. Браво! Тя поздрави гостите на събитието с няколко песни и събра овациите на всички. За финала на предаването съм оставил безспорно най-голямата новина тази седмица. Емануела роди втория си син Димитър. Честито! Бебчето се появи на бял свят миналата неделя сутрин. Още този четвъртък беше изписано от болницата. Разбира се, Фен ТВ беше и първата телевизия, за която певицата даде ексклузивно интервю. Ако си го изпуснал, бързо го намери в YouTube канала на Фен ТВ. Фен ТВ България. Новината за новородения син на Емануела бързо обиколи социалните мрежи и на стената на Емануела заваляха поздравления и пожелания от фенове, приятели и колеги. Още веднъж, честито и от целия екип на Фен ТВ. И ето, че стигнахме до въпроса ни тази седмица. Тази седмица въпросът във Фенкод е: как се казва новата песен на Теодора,
която се излъчва в ефира на FanTV. А. Пак и пак. Б. Върни се. С. Боли като мълчиш. Един от всички, които отговорят правилно на въпроса в нашия уебсайт fantv.bg, следващата седмица могат да спечелят комплект от албумите на Емануела. Очакваме отговора на fantv.bg. Успех на всички! Стига толкова от нас! Лайквайте ни във Facebook, шервайте снимки, гледайте любимите си видеоклипове и лайфове от новогодишната ни програма във VBOX и YouTube каналите ни. FanTV България! Чао! И до следващата седмица!